струваше ми се, че това е пресилено за едно момиче на 19 години да употребя думата роман. Но когато се запознах с това, което е вътре, това съвсем категорично е роман. Роман на тези 19 години, в който по начин много рефлективен, както в тази игра, невероятен рефлекс човешки, с невероятна динамика и тънкост се разказват неща, които аз трябваше да се мъча с случващото се около мене, защото аз съм човек на друго време. И моите илюзии ми даваха надеждата, че може нещо да е друго яче, но нейният поглед е толкова безпрекословен и толкова безпощаден, че аз казах: Господи, аз толкова години ми трябваше да разбера същото, тя го пише на 19 години. Имах неща, които ги бях насъбрала в себе си и ги изхвърлих и ми доставя така едно голямо удоволствие ми достави самия процес. Тя ни предлага един продукт, който, уверявам ви, ще ви достави истинско удоволствие. Вкарва ни в един реален свят. Свят на спортисти, на тенисисти и ни доказва как системата мачка, изтрива на прах всяко желание на човек у нас да се реализира и да стане онова, което би могъл да бъде и което би искал да бъде. Много неочаквана за мен е зрелостта на композицията. Тоест, повествованието е така композирано, че просто да не кажа голяма дума, то просто няма грешка. Така те води, че ти не се усещаш как те хвърля от тема на тема и как постепенно извежда нещото, заради което тя пише тази книга. И тя не я пише заради тенис. Тенис е просто мястото, на което се развива действието. Както България е мястото, на което се развива действието. Има една загадка, и които всички тук, доколкото тя ми каза така на шега, вика всички питат: кой е този Станислав? Станислав го има. Само че кой няма да ви каже. Когато го прочетете, вие ще дадете сметка за кой всъщност Станислав говори тя. И казвам още по-просто. Това е едно истинско огледало на живота, в който сте всички вие. Нещо, което аз самия го преживяла и моите връстници са преживяли всичко това. Виждаме го в разказано по най-късия, най-краткия, най-ударния начин на нещото, което става в живота на човека. Ето. 1, 2, 3 път. Ще заминеш надалеч. 4, 5, 6. Да, това е асок купа. Щастие, успех, любов. 7. Ударе пръст в картата и ме поглежда многозначително мама. Голям професионален успех. Двете сме седнали на една маса. И сме такива, каквито сме в момента. После, само 2 ръце разбъркват картите и всичко започва от начало. Поп пика ще те подкрепи. Път, любов, успех. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Почуква пръстът по картите и тогава се повтаря до безкрайност. В съня ми превръща се в кошмар. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Добре, разбрах. И пак. 1, 2, 3. Асо, голям успех. Плъзгам поглед по ръката на мама и поглеждам лицето й. Втрещена съм. Пред мен е старица. В зениците на очите й мервам своите побелели коси и с ужас разбирам, че времето е минало в празни надежди. Кой е Станислав? Някъде задава въпроси. Давай вас. Тениса и Станислав връзка има ли? Прочети книгата, ето,